Готова съм и със своята първа клиентка за днес и най-сетне да ви покажа някакви рисунки. Това не ми се случва доста отдавна. Нарисувахме по един гуфи на всяка ръка. На другите ногти сложих Top Black Sugar, който придава тези финни точици и ми спестява доста време да ги правя аз. Продължаваме с още една поддръжка на гел върху естествено кътието и колените ногти, които сега ще развалим. За съжаление, вече има време да се махат. Готови сме с поддръжката и погледнете какви сладки мечета направихме. Може би, поне сега момичетата в салона решиха, че най-вероятно такива ще ми правят и на мен за бебешкото парти. Представете ли си? Не бебешко парти, ми джендър е било парти. Здравейте и от неделя най-сетне от мен. Малко първо ви снимах моделите на клиентките и сега най-сетне ви си показвам и мен. Ето, без мигли съм, да ме видите и тук в YouTube. Не сте ми виждали май до сега без мигли. Въпреки, че вижте, не съм ги сваляла от близо 3 години сигурно. Последно ги свалях по време на карантината, така че смятайте колко време. И моите мигли отдолу не са тотал щета. По-къси са, по-малки са, но до 2-3 седмици ще са си същите, каквито бяха преди. А ако искате по-бързо да ви пораснат и да ви станат по-гъсти, може да си слагате рециново масло. Аз просто в момента го избягвам и не си слагам, но иначе бих си сложила. Днес бях на работа, местим се активно в апартамента, може би днес ще ни е първата вечер там, първата ни нощувка. И така, общо взето, интересно е, малко занимавка си е, на мен хищни ми се занимава, малко ми е изморено. Утре поне други ден почивам, във вторник ще ходим да си боядисвам косата. Другата промяна, която ще направя, е да си направя косата кафява. Много от вас ми писаха, че няма проблем да се боядисва косата, докато жената е бременна. Също си мога се боядисваш и през цялото време, нали, не е препоръчително, ако сте съвсем в началото. Но аз вече не съм, така че мога да си позволя този лукс. И така, да видим какво. Аз ще ходим сега и до Технополис, за да си купя статив. Трябва да снимам сторитата днес и за About You. Как ще ги снимам, как ще ми стигна енергията, изобщо не знам, изобщо не мога и не искам да го правя. Може да ги оставя за утре сутринта, има го този шанс това да се случи, но да видим. До последно не се знае, ще имам ли енергия или не. Ще се откажа ли и ще си легна ли или ще свърша и тази работа. Вече съм още по-подута, сега след като съм яла. Но това дома ще си ми е добре. До сега. До сега е добре. До сега разтребах дрехи. Много от вас искаха да ви снимам как разтребам, но това е невъзможно. Ще ви снимам готовия вариант. Защото е пълен хаос, аз не обичам да показвам некрасиви неща. Показвам ви реалността много често, но в случая наистина е пълен хаос. Много се изморих, полегнах си малко да иди тя с мен на дивана. Сега ще ходим до стария апартамент да си взема някои неща. И ще се върна, Георги ще ме върне мен тук. А той ще си се прибере да си гледа мача и после ще дойде при мен. Просто аз тук ще си направя да хапвам, ще пренесем примерно някакви съдове и аз ще ги разтребя, ще си направя да хапвам, ще пусна пералня, ще пренесем коша за пране също, защото искам да пусна и пералня. Днес пуснахме да се почисти сега набързо с един препарат и почти сме готови с по-основните неща, останаха по-дребните неща. Като съдовете, хубаво, че ние нямаме поне толкова много съдове, колкото да имам дрехи. И разбира се, останаха ми дрехите, които са от гаража, да ги сложа в вакуумни турби и да ги разтребя и тях и да ги сортирам, което обаче няма да е сега, може даже и другата седмица да е. Хубаво, че имаме детската стая, която все още не се използва. Да те използваме сега за склад за някои неща, които просто са стояли в гаража, защото в момента все още нямаме гараж. Ако имахме гараж, щяха да са там. Но нямаме се сега. Няма да имаме. Така, вече, ето ме, с пижамата. Така, вече мога да ви се показвам по такъв вид, както иде. Банята е по-напълнена. Единствено трябва да сложим съд тук някакъв, защото това капе от бойлера. И да, трябва да сложим съд и той ето тук. Вижте сега. Малко женски неща. Тук си наредих козметиката общо взето.
По принцип тук е частта за нещата ми за коса. Олия на основно. А това е гелчето ми, с което си мия лицето и по принцип ще стои в банята. Тук имам още козметика, слънце защита, парфюмите моите и на Георги. И да, ще имам и превръзки. Долу на шкаф са кърпи. Това гелче. Това е отново мен. Това гелче и това ето тук. Някъде. Да. Сега отиваме към... Продлезла съм лампата към гардеробната. Ето виждате колко е пълна вече. Имаме леци, якета, сака, дрехи, дрехи на Георги. Тук отдолу сложих обувки, защото няма къде да ги побера. Чанти, тук вътре има шапки, шалове, не шапки, ръкавици, тениски, още дрехи, зимни, свитчери и така нататък. Якета, както виждате, тук е бельо и най-различни неща. И ето спалнята, вече сложих завивките, както виждате. Там има дрехи, които ще подаря. Тези дрехи ще ги вакумирам, защото искам да си ги нося от някакъв момент, но сега не мога да ги нося. Има още неща за вакумиране, сега да сим тук. Някоя лампа забравям. Се забравям по някоя лампа, честно. Винаги. Така е, Георги, се ми се кара. Тази картина искам да я сменим с наши снимки. Вече и пътеката ни е тук, както забелязвате, а това килимче го взех от Пепко за гардеробната да го сложа. И сега ще си правя да хапвам. Понаредихме малко части от нещата. Ето ми го тостърчето, зареждам си четката. Тук са ни нещата. Единственото кафе, което споменавам да пия по един път на ден. Ето това, между другото. Тук ще имаме купи и тези големи чини не влизат в този шкаф. А искам да са там само чините, а тук да са купи такива неща. И отдолу ни ще са тигани като пристигнат. Какво имаме тук? Тук имаме чаши, ще наредим и малките чини, малките купи. Ето там отгоре са чашите. И сега се хващам да си правя да хапвам, защото вижте колко часа. Вече съм гладна, ще си направя една салатка. Тук е на трибулети. Това за изтискането на сока. И хладилника ни между другото е доста за нас вече. Поддържа се зареден. Имам и розови домати и сега е много вайрал да се прави розов домат. Я да видим тук ако се попра телефона ще стои. Я да видим. Ценя как си може да... О! Страхотно! Да! Много е вайрал в момента да се хапва розов домат. Видях. Розов домат с лимон, черен пипер и сол. Сега аз не съм фен на черния пипер, но със сигурност ще си направя такъв розов домат с лимон и да опитам. Много мразя. И това много мразя. Да вадя купа, след купа, докато стигна до купата, която искам. Стигна. Напоследък с това цялото местене съм много нередовна в Инстаграм, на което много се извинявам, ако някой от вас ме следи там. И се чудим защо аджеба Деница не качва съдържание. Просто Деница се занимаваше с местенето и няма как. И да, ще си направя салатка и ще се видим по-късно. Ето ми е вечерата. Зелена салата с марула, рукола, половин краставица, половин розов томат, сирене, вкусена, препекох си филийки, чашка вода и да си допия плодова вода. А ето така изглежда пред мен картинката и сега ще си пуснем телевизора. Все още нямаме включен интернет телевизия, но от моят телефон е пуснат интернет към телевизора, така че мога да гледам Netflix поне. Така, вече хапнах и нямам търпение Георги да си идва тук. Защото сама не ми е приятно, нормално, прекалено е широко, за да стои сам човек, но поне имам Netflix. Сега ще ви покажа какво става в детската стая. С моите чували от гардероба. Уф, от гардероба. Готови ли сте? От гаража. Да, това е. Много голяма част от тези дрехи ще бъдат дарени, ако за тези, които ще решат да пишат коментари без
да го знаят, явно имат нужда да им се пояснява. Ето е новата просмокачка, която си купихме за този апартамент, да се е новичка частичка. Аз се облякох, защото тук ми става студено. И сега ще дигна и климатиците. Тук го е направил в тази стена на 22. Няма как да не ми е студено. И така, сега ще си полегна, ще гледам сериал. Това е за пътеката. Но хайде, ще го прибера тук. Ще гледам сериал, не гледам сериал, гледам един филм. А всичките тези закачалки не знам какво да ги правя, защото купих нови закачалки от Пепко за гардеробната. Сега ще ви ги покажа. Вижте колко тъмно става тук. Не знам колко ще видите, но те са метални, розово-златни и просто ми харесват. Също това купих от Пепко и това си го намерих и си го закачих. Това ми беше от една шапка. Но това е така отворено и вътре имаме шапки. Да, аз ви показах вече гардеробната. Ох, измърих се бе. Измърих се. Днеска много подреждахме, много правяхме. Пералня все още не съм пуснала, а искам да пусна, но Георги трябва да дойде. Той кога ще дойде, не знам. Защото той ще се възползва максимално там от интернета и телевизията, които има в този апартамент. Добро утро и от понеделник. Ето ми е и закуската. Исках по принцип да си направя и яйца, но няма в какво да си ги сваря. Тук имаме малко тръфено, което аз допием, а не допием. И разбира се, чаша вода и другото, което консумирам сутрин, са ми витамините. И сега ще отвориме просмокачката. Казах на Георги да си вземе ножицата от кухнята, но той каза, че не му трябва ножицата, така че да видим. Добре, ще успее да скъса. Така ми е много по-лесно аз да снимам и той да се разпакова. Куча! Това не знам за къде е. А тези чехли, понеже ме питахте в Инстаграм, са ми от Little Black Dress. И с тях бях на трансфера. И като цяло в болница, когато не лежала. Защото ай, не се наложи да лежа в болница. Но тази история ще запазим за главното видео. Колко чече си има. И най-любимата ми част на моите пълбокачки е, че вижте колко е чисто. Тук е, че тук нещо съм отраска, но това е много хубаво. Да, не ли се радва на леглата в детската стая, които ще бъдат махнати. Тя обича да се омажа хубаво. Ето го главно в тяло и другото най-хубаво, че тази просмокачка не е с турба. Ето това и е пълнителя за буклука и се качва по някакъв начин, предполагам, и се почиства. А защо сега я отваряме в 8:30 сутринта? Защото искам да почистим и да снимам сторията си за Балтио. Общо дето това е на Ровента. За първи път вземаме просмокачка на Ровента. Ще ви споделим мнение в последствие. Да ви я покажа и във влога. След като изчистих, си сложих килимчето от Пепко. Лили, иди го хареса. Голямо търкане, голямо чудо. Тя винаги така прави на килими нови, на легла нови, на всичко, което е ново. Сякаш, според мен, това на търкване оставя нейната миризма, която е почти никаква, поне аз не я усещам. Но тя си я знае явно и така си маркира, че е нейно. Минахме през стария апартамент, натоварихме още неща, сега отиваме до мола да купим дрехите за джендър ревю партито на Георги. Аз успях да снимам сторията за Балтио, познах просмокачка. Знае се, че съм мъж. Джендър ревю партито на Георги. Така, минахме през мола, заредихме още неща в саковете, останаха поне малко неща в стария апартамент и приключваме най-сетне. Имам чувството, че това беше местенето на местенията. Купи си Георги дрехи за партито за разкриването на пола. Последната останала розова риза в US полото, защото той държеше оттам, защото му е един от любимите магазини да си купува дрехи. Купи си и дълъг панталон, да не повярва човек, и аз го накарах да си купи и нов колан, за който много се радвам, защото имаше нужда. И ако не е това парти, нямаше да си купи. Щеше да си ползва стария, но аз го убедих, че няма как колана му да е накъсан, да се вижда
И общо не стои красиво и така ще си има нов колан вече. И аз си купих една жилетка, хайде. Купих си една жилетка на мене. Минахме през H&M, тъй като там имаше панделки за коса. Исках да си купя от тези панделки, за да си хвана косата, да изправя и няма, свършили са. Предния път, като бяхме в H&M, ги видях и си казах, нищо, ще си купя в бъдеще. Ето ви един пример. Не отлагайте. Не отлагайте, защото ето сега са свършили и денито остана без панделка и са чуди каква прическа си направи за джендър ревю партито. Да, не знам каква прическа да си направя. Наистина, момичета казаха да се справя, обаче не знам. Не ми се иска да се къдра, защото винаги съм все накъдрена. Иначе поне имам час за грим. Не съм ходила никога през живота си на гримьор и си записах час за грим. Направо не мога да повярвам. Но все пак си свалих миглите и тя предполагам ще ми сложи там мигли за деня. И ще направим лек хубав грим. Какво друго? Снимах сторитата за About You, успях тази сутрин и ги качих. Пуснах просмокачка за първи път в апартамента. Реално тази просмокачка е добра, не от най-мощните, но тя е еко. И не е шумна, което е супер. Доста е тиха. В сравнение с старата ми просмокачка, тази е направо безшумна. Но си изчисти, смятам, доста добре. Но ние сега, това беше и така просто колкото да минем, защото сега ще сваляме още багажи и вече предполагам след утрешния ден ще се изчисти както трябва и ще се измие и пода и така нататък. Нямам търпение да стоварим тези неща и да пусна Юри да се върне да вземе коша за пране и да пусна пералня с дрехите ми, защото клиновете са ми за пране. Поръчах си от MyProtein Clean. Обаче съм си поръчала прекалено малък размер, защото не можех да преценя дали са оголемени клиновете за бремени или са си като нормалните размери. И понеже имаше само два размера, XS и S, и S нямаше от този, който аз исках, и викам, хайде ще рискувам, ще си взема XS. И да, влязох в него, но ми стиска. Най-вече въобще, че ми стиска на корема, следователно абсурд, няма как да го нося. И си взех едно пандолнище за бремени, пак S размер, не ми харесва как ми стои, малко ми идва, аз обичам да ми е по-свободно, така че ще изчакам, те имат по-големи размери, а до тогава ще си нося тези два клина, които си купих от About You. Това е положението. Вече сме си вкъщи, преоблякох се и сега ще си подправя отново тук телефона, чакайте да ви, така ще ме виждате. За да ви покажа жилетката, която купих. И открих как се светва лампата зад мен. Айде де. Да. Е! Успях. Ето я жилетката, даже ще си я сложа. Взех си размер M. Вижте колко е блестящо, много ми харесва. Имаше я в бежево, но питах Георги кой цвят му харесва на него повече. Аз също бях за синята. Един път да сме на едно мнение. И той каза, че синята също в US Polo има комплекти за новородени бебенца за изписването. Всичко, което ви е нужно за изписването. И понеже Георги е голям фен на марката, реши вече, той доста време има до тогава, но той го реши, че като разберем пола, ще купим комплект за изписването на бебенцето. И така, ето е жилетката. Аз сложих един клин, който ми е размер S от Zara миналата година. Все още ми става, малко ми стиска тук, но клиновете са ми в пералнята в момента, тези, които си купих от About You и които са ми най-удобни. Така че сега ще се задоволим с това, което имаме. И така, пък мога да вляза в About You и евентуално да си поръчам още, така да се възползвам и аз от промокода си. И тази пералня не е изобщо шумна, което е страхотно. Да, чувате ли? Колко тихо работи. А реално мога да затворя и тази врата. Ето тук. Не се натваря много добре, но така още по-малко ще се чува пералнята, че работи. Поръчах си храна, Георги слезе да ми я вземе. И ще хапваме, разтребих още неща, изкъщи, чантите, всичко. Ето тук се понапълни още повече с всякакви работи. И така, вече апартаментът почна да се затопля, навън вали, много е приятно да седим в този дом със сигурност. Тук мога да се стоя вкъщи по цял ден, всеки ден.
защото имам пространство и не се така... Аз не обичам малки апартаменти, не обичам малко пространство и беше време да живеем на по-широко, защото просто там не се издържаше вече. Пристигна ми храната, която си поръчах, по зеленчуци на грил. Имаше две гъбки, махнах ги, защото определени гъби мога да ям, определени не мога и не искам да рискувам. Броколи с масло на пара, мисля, че картофи по-селски, салата с маруля, кацао микс от зелен салат и малко авокадо и малко чери домати. Тук имаме чеснов сос и песто, което ще сложа в салата след малко. И тук имаме едно кученце, което чака да яде морковче. Тя много обича. Тотално забравих какво и докъде съм ви снимала, какво се случва в следобеда. Цяло следобеда си почиваме в къщи предимно. И сега си направих, така да го кажем, снак, нещо сладко, не знам, ето така изглежда. Понеже не ми седе нещо сериозно, хапнах се достатъчно добре по-рано, когато ви снимах какво ядох, ето това го помня. Снимах ви какво ядох и не ми седе нещо сериозно, но ми седе нещо сладичко. И тук имаме един банан нарязан, не е голям банан, среден даже към малък. С малко течен шоколад и бисквитки. Шоколад, това е. Сега ще си пусна нещо от Netflix да гледам, тъй като пускам интернет към телевизора и мога да гледам Netflix. На Viva.com няма да успеем да си пуснем тук интернет и телевизия, но ще си пуснем на друга фирма, Coolbox. Така че надявам се това да стане скоро. Не толкова за мен, колкото за Георги, защото той много, много държи да имаме телевизия. Добро утро и от вторник. Днес за последно в тези часове до 4:30 след обяд също ще ми виждате с руста коса. Ето е Леди, която чака Георги, вижте колко е лоша, на мен не ми обръща никакво внимание. Само стои и го чака и ще имаме разговор за това, а аз си приготвям закуската. И сега ще ви покажа как. Първо тук съм се разбила 3 яйца и потопих филийките от едната страна, след това го обръщам и ги слагам от другата страна. И след това изчакваме да стане почти готово. Тук да не е течно фактически. Интересно, защото само от тази страна ми се изпича, от тази не винаги става така. А уши централно на котлона. И после ще добавим, извинявам се, тази мизерия тук сира за домата, за да не бърса още начиня. Ще добавим после на филийките крема сирене, сирене и домата. Страхотна комбинация. Като в стратегията съм сложила и малко соса. Трябва да го документирам това винаги, като правя това с филиите ми се къса или не става. Но забележете колко перфектно се изпече от едната страна и не се скъса никъде при обръщането. Освен, че намазах на котлона. Но той ще се изчисти. И ето по този начин трябва да изглеждат вече готовия вариант. Сега намазваме от двете страни с каквото искаме, слагаме каквото искаме и захлупваме и сме готови. И да ви покажа как изглежда сандвича за закуска по коленете. Каква красота и жащост. Този път ми се получи перфектен, даже и разрязването не го разпочитоса. Погледнете, имаме един нарезан розов домат, крема сирене, сирене и яйца и филийки две. Страхотно. Много добра закуска, много силна и полезна. И едно кученце, което сега ще изнудва, но не трябва да получава, защото тя не ме отразява за човек. Да, сега ме отразява, защото имам храна. И знае си го. Винаги така. Така, оправих се и излязохме. Навън е валяло сняг между другото. Не знам колко ще видите, но има някакво количество сняг. Отиваме към Стар Неос. След това докъде ще тяхме към? До Джамбо? До Джамбо трябва да си купим постелка за... Абе, трябва доста неща за апартамента да купя като цяло. Не е само едно нещо. И чакам с търпение да стане 4:30, ходя на фризьор. Наистина много се вълнувам, нямам търпение. И като цяло вече нямам търпение да минава и тази седмица и да идва бебешкото парти. Бебешко парти, защо се му казвам бебешко парти, като той е джентър ревю парти. Партито за разкриване на пола, така на български да си го кажем. Трябва да минем през секунди през спи, защото имам пратки и може би едно от нещата е и неща за партито, които ще ви покажа сега, ако са пристигнали сега. Ако не са пристигнали сега, ще ви покажа другия влог. Минахме и през Старнио, сега отиваме към Джамбо. Чак се чувствам още с по-чисто лице, така без миглите, като се погледна. И искам да ви съобща нещо много вълнуващо. Вече сме го съобщили
срещата сме го съобщили, след като е качен в блога, че стартирахме още едно ново начинание, Академия DG Nails, като самата академия ще е концентрирана главно в онлайн курсовете. Сега създанието сме ви подготвили, аз още не съм, днес ще го подготвя страхотен онлайн курс. Моята тема ще е пролетната с пеперуди, по-различен стил пеперуди от обичайните, често срещаните. А пък тя ще има курс, да казвам на каква тема? Да, да казвам. Едната тема ще е анимационни герои, много са готини, много готини ги е направила, а другата кое беше? За Свети Валентин. Даже първата ще е за Свети Валентин, която ще е пусната. Така че ако искате да се запишете за курса, може да видите в страниците на DG Nails и там ще намерите пост с по-подробна информация или директно да пишете на лично съобщение в страниците на DG Nails, дали в Facebook или Instagram, и ще получите по-подробна информация. Това е нещо много вълнуващо и готино, което реално доста време ми се искаше и на мен да се случи. Случая Георги се занимава. Той е сега в момента инициаторът, тъй като предполагам разбирате, че аз в момента съм инициатор единствено за студенето вкъщи на дивана. И така. Така, бяхме и до Джамбо и сега ще ви покажа какво взех от там. Аз днес, на мен днес не ми е ден. По принцип от няколко дена да бъде така, сега направо убийствено. Взех две такива килимчета за баня. Еднакви са. Защото нашите бани са доста така студенички. Все още. И да, мерки. Взех много се здрави чете. Те са. Ето такива три чини. Чисто бели. Ние имаме такава голяма бяла чиния, но нямахме по-нормален размер. Е, вече имаме и по-нормален размер. Така. Ето този килим от Jumbo взех за коридора. Ще си пасва цветово. Много е мекичък. Някъде така по средата ще го сложим, защото по-уютно става. И на леди, която чака Георги до вратата и много често ляга на земята вместо на леглото си, поне ще има някакво клинче, на което да легне. Другото, стелка за пред апартамента. Аз съм си фен на този тип. Взех такава и за салона, само че много по-мащабна. И тези два парцала и с такива кърпи за пол, защото там където е паркет ще минаваме с такива кърпи и по-специален моб, за да не се надигне паркета. Това е така наречената малка баня, която не използвам. Взех ето тази кофа, дръжка за парцал. И така, тук сега ще заходи тези неща, какво ще ги изтребим. И така, това купихме от Jumbo, ето ме и мен. И сега си поръчах да хапвам, виждате колко е часа. И след това ще ходим на фризьор да правим пълна промяна. Ето го, е килимчето за коридора, как да стана. Смятам, че си отива чисто цветово. Ако беше една идея по-голямо, по-дълго, за да стигне нататък, ще ще е още по-добре, по-широко малко за тук насам. Но и така ще ви върши работа, колкото да не е без хич. Ето и в крайна сметка двете килимчета са в голямата баня, защото едно идва малко. И да, този мъркоч все още е тук и направих да купя сапонерка, право деница. Ще подсетя Георги да вземе старата ни от стария апартамент. Защото явно аз няма да се сетя да купя. Отиваме вече към фризьорката, звънях на доктора, защото ме боли супер много и главата. Ето главата не чак толкова много, но кръка вече пети ден подред ме боли кръка, откакто се върнах на работа. Започна то единия, то другия. И не знам дали има общо със седенето, но колежката на доктор Ставрев, Деница, фамилията. Не мога сега да ви я кажа, защото не мога да се сетя, но запомних, че ми е Дашка. Докторката ми препоръча да отида на невролог. Така че ще ходя в четвъртък. Това беше първият свободен час при една невроложка.
в 8 часа сутринта на невролог да ме прегледа, защото за съжаление очаквах да ми мине тази болка, случва ми се и преди, но са ми отминавали, но сега просто не минава. И през нощта боли, сутринта боли, постоянно боли. Днес е един от най-така силните дни, сериозно така да натисне. Тъкмо да не мога да се насладя на отиването ми на фризьор. Но както и да е. Както и да е. Аз отивам на фризьор, няма да си спусна часа, защото ако го изпусна този час, после не знам кога ще има час. А и ми е трудно да си мия косата сама, така че тя ще ми и измие. А да обясня за тези, които ти питат или ще възразят защо ми е трудно да си измия косата, защото аз съм свикнала от дете да си мия косата наведена напред, много сгъната, а сега вече не мога да заставам в тази поза, не ми е изобщо комфортно трябва да си мия косата така назад, право положение, което много ми усложнява процеса. Също беше като ми беше оперирана ръката. И затова и тогава ходих на фризьорка, защото просто не си измивам хубаво косата така, просто ставя шампуан и косата ми не е добре измита, защото не мога. Да, но сега поне ще ме боли се, тя ще ме измие. Хубаво, че след като съм бременна, не ми се мърси често косата. И това е също един плюс. И тада! За първи път се снимам сега за влога. Не съм се довършила рилса даже. Алинка ме видя първа от всички момичета, защото тя е в салона и много ѝ хареса. Между другото и тя се е потъмнила и сега пак сме почти един същи цвят. Може да дойдеш да си покажеш. Готова съм с първата си клиника за днес и ми почвам влога от днешния ден директно от салона. Вижте колко е часа и кога съм готова с първата си клиника. По принцип бях от сутринта, но сега ще ви обясня защо съм дошла по-късно. Готова съм и с последната си клиника за днес. Третата подред, те ми останаха три клиентки и така и не ви разказах какво се е случило, но ще ви разкажа като се прибера. Така, то стана тъмно докато ви снимам, но минахме през Спиди, през Еконт, глобиха ни. Тези от вас, които ме следват в Инстаграм, знаят историята, няма да се повтарям. Минахме през мола да купим подарък за Никол, защото тя днес е рожденничка, а в събота сме на нейния рожден ден. И аз исках да ѝ купя подаръка по-близкото самия празник, не много предварително, днес отидохме, тъй като утре пък след работа имаме да водим три интервюта, след това Васито пък ще ми прави ногтите за бебешкото парти, което е чак в понеделник, а утре е четвъртък и ще трябва да си пазя ногтите до тогава, но просто иначе няма кога. Съм и в неделя на работа, така че остават доста дни на работа, в които трябва да си пазя ногтите. И сега минахме през пазара да ми купи Георги зеленчуци главно, защото на мен ми се едат салати основно. Плодове е рядко, най-вече ягоди, но така и не купихме ягоди. Сега имаш ли ягоди? Аз забравих и да му напиша, така че да имам, няма как да не знае. Бях днес сутринта на лекар, тъй като с нощи не можах да спа от болка, буквално ревах от болка. Аз в принцип съм търпелив човек, не съм търпена болка, но толкова много ме болеше, че просто не издържах, може би и нещо свързано с хормоните и като цяло, просто кръгът все още ме боли, днес като цял ден ме боли, но стискам зъби, защото не знаем от какво е. Доктора каза, че ако утре продължава да ме боли други ден, ще ме прати на сърдечно-съдов хирург да ме го погледне и най-вероятно нещо свързано с кръвоносните съдове. Просто отвратително, вече 6 ден тази болка не спира, но с нощи беше вече върха. Даже се чудих да ходя ли до болницата, да ми бият някаква инжекция, ако може нещо. Защото аз преди примерно с спазмолгон, като пия повече спазмолгон или нещо такова, се оправях, но сега не мога да пия. Пих вчера два парацетамола, не ми подействаха по никакъв начин, буквално по никакъв начин. И да, беше доста тежка нощ, най-тежката ми нощ до сега, може би. Даже леди дойде при мене в хола да спи. Явно и тя усети, че не се чувствам добре. А сутринта пък отидох в 8.45 в болницата и днес нямах късмет, имаха доста работа. И излязох към 12 часа. 8.45 към 12 часа, защото ми взимаха и кръв за изследвания, трябваше да дам урина. Честно казвам, аз съм от хората, които нямат проблеми с взимането на кръв, колкото искат пъти да ме подат. Не ме е страх от иглени, не ме притеснява по никакъв начин самото обождане.
но пък много мраз да давам урина. Много ми е сложна тази цялата процедура и неприятно. И да, за съжаление се наложи. Явно трябва. Хубавото е, че излязоха изследванията, видял го е доктора. И така, сега Георги има да качва тежък сак. Имаме да правим снимки за MyProtein, защото трябваше днес да направя снимки за пост. И общо просто напоследък тези дни събрах много неща и може и от това да са причинени тези болки. Не знам. Може и да си е такъв период. И първата ми работа е, че прибрах и си създадох поста, който закъснях, разбира се, защото не се чувствах добре, не че сега съм много добре, но вече съм крайния срок. Си приготвяме бързо нещо за хапване вечерта, бъркани яйца с домат розов, рукола, сирене, черен пипер, малко сол и малко подправка. Някаква сложих, не мога да ви кажа каква, защото е в бурканче, без надпис, но ухаеше добре, така че ще се даде добър вкус и ще добавим после като съм да хапвам и едно нарязано или половин нарязано авокадо. Какво ми пристигна вчера? Нов кейс, даже с това. И нямам търпение да ги отворя. Сега ще отворя единия пред вас, да пропучаме влога, а другия ще го оставя за Инстаграм. Разбира се, винаги са опаковани страхотно. И единица се научи да не късна опаковката, аз тук отстрани да ги изваждам. Така, вътре имаме чантичка. Този е персонализирания с моето име. Вижте как точно не го учих. И кейсовете са розови. Колко винаги идват в страхотни опаковки. Страхотни са за подарък. Много са здрави тези кейсове, са ми много удобни, защото мога да си поставям телефона само на така, ето така, и си стои с почти всички кейсове, до сега само с един кейс на Демани не ми е заставал, но другите си застава и на мен това ми улеснява снимането. И ето тук отвътре си имаме картичка, инструкции за почистване. И вижте го колко хубаво бомбонено розово е. Страхотен е. Просто е страхотен. Ето вижте, в момента телефонът ми стои на масата, закрепен на самия кейс. А това ми е стария кейс, който е с лодията ми. И така ще приключа тази седмица влога. Не забравяйте да пишете, между другото, съм малко по-добре днес. Така че това, което ми изписа доктора, явно ще ми помогне. И съм много доволна, много да стане. Та, както и де, надявам се този влог да ви е бил интересен. Не забравяйте да пишете в коментарите вашето мнение или въпроси. Също така ще съм и много благодарна, ако ви е харесало видеото, да ударите по един лайк. И разбира се, ако не сте го направили вече, да се абонирате за моя YouTube канал, като натиснете бутона subscribe и камбанката. Искам да забележите как ми лъска косата. Това не се е случвало от много време. Да, разконцентрирам се, извинявам се. Следващото видео най-вероятно ще разбереме какъв ще е пола на нашето малко бебенце. Нямам търпение. И надявам се видеото да ви е харесало. Също така ще съм много благодарна, ако ме последвате в моя Instagram профил Деница Василева 1991. Благодаря ви, че бяхте с мен това видео. До скоро, лека вечер или прекрасен ден.